Здравейте! Аз съм Никола от Smart Cargo и в това видео ще ви обясня как работим и какви са вашите предимства при работа с нас. Накратко, какво получавате? Изготвяме оферта за целия внос, за да разберете какво ще ви струва преди да го извършите. Доставяме стоките митнически освободени до посочен адрес. От вас не се изисква ЕОРИ номер, електронен подпис или каквито и да било допълнителни действия. Извършваме разплащането към доставчика и предпазваме вашите средства. Внасяме стоки от сайта 1688.com, който е предвиден единствено и само за китайския вътрешен пазар. Проверяваме продуктите за точен брой, вид и спецификация. Получавате изрядна ДДС фактура, описваща стоките и логистичните разходи. Консолидираме, т.е. групираме пратки от различни търговци и ги изпращаме като една към вас. Как работим? Изпращате запитване до нас с желание от вас продукт и количество. Изготвяме оферта за целия внос до ваш адрес, която включва всички разходи – продукти, транспорт, митнически такси, ДДС. Ако приемете офертата, заплащането се извършва към нашето българско дружество, след това ние заплащаме стоките на доставчика локално в Китай. Плащането към нас може да бъде извършено на една, две или три вноски. Всяко едно плащане се извършва по ДДС фактура, която получавате от нас. След като стоките пристигнат в България, ние извършваме всички митнически процедури и ги доставяме до посочен от вас адрес. От вас не се изисква нищо допълнително. Как да ни изпратите запитване? Приемаме запитване по два начина. Ако желаете ние да открием най-доброто предложение за вас, е нужно да ни изпратите линк към продукта или продукти от alibaba.com, madeinchina.com или 1688.com, нужният брой продукти и ако са нужни спецификации като цвят, размер и други. Ако желаете да работим с избран от вас доставчик, стъпките са следните. Изтеглете файла с име Description of Goods от линка по-долу в описанието на видеото. Изпратете го до вашия доставчик, за да го попълни. След което го изпратете попълнен до нашия имейл contacts@smartcargo.bg. Имейлът е посочен в описанието на видеото. Файлът Description of Goods е екселски файл, в който китайският доставчик попълва цялата нужна информация за стоките, като тарифен номер за износ, вид стока, количество, спецификации, килограми и обем. При допълнителни въпроси не се колебайте да се свържете с нас чрез Viber, WhatsApp, имейл или на нашия телефон. Оставяме нашите контакти в описанието на видеото. Благодаря ви за вниманието.